Това е проект на клуб Мисия професия с ученици от 6 и 7 клас. Професията архитект. Огледайте се наоколо. Училището, блоковете, мостовете, парка. Всичко това е минало първо през ума и молива и компютъра на архитект. Каква е целта на архитекта? Архитектът е човекът, който проектира сгради и пространства, в които хората живеят, учат, работят и се забавляват. Целта му е да създава места, които са красиви, удобни, безопасни и полезни. Не е достатъчно сградата да изглежда добре, тя трябва и да работи правилно за хората вътре. Какви умения са нужни? Архитектът трябва да има богато въображение, но и логическо мислене. Полезни са умения по математика, рисуване, технологии и работа с компютър. Много важно е и умението да общува. Архитектът говори с клиенти, инженери и строители. Търпението и вниманието към детайла са задължителни. Защото една малка грешка на чертежа може да стане голям проблем на строежа. Какви са условията на труд? Архитектите работят основно в офиси, където чертаят и проектират. Но често посещават и строителни обекти, за да видят как проектът им оживява. Работното време обикновено е нормално. Но при важни срокове може да се работи повече. Добри страни на професията. Много творческа и интересна работа. Виждаш как идеите ти стават реални сгради. Професия с престиж и уважение. Лоши страни. Понякога има стрес и кратки срокове. Нужно е дълго обучение и голяма отговорност. Сградите трябва да са безопасни. Ще се търси ли в бъдеще? Да, архитектите ще са нужни и занапред. Днес се търсят специалисти по екологични и умни сгради. Какво е заплащането? В началото заплатата е средна, но с опит и добри проекти може да стане доста висока. Интересни факти. Думата архитект идва от гръцки и означава главен строител. Някои архитекти стават световно известни. А знаехте ли, че преди компютрите всичко се е чертало на ръка? И така, ако обичаш да рисуваш, да мислиш смело и да променяш града около себе си, архитектурата може да е твоят път. А сега внимавайте! След този проект може да започнете да гледате сградите по улицата и да си мислите: аз бих го направил по-добре. До нови срещи! И помни, ако къщата ти е крива, не е абстрактно изкуство, а грешка в чертежа.